Здравейте! Днес ще си говорим за нещо изключително важно, за което може би не винаги се замисляме достатъчно, как пшеницата и ечемикът се справят с суровата зима. Ще надникнем в техният свят, за да разберем как оцеляват и, най-вече, как можем да им помогнем. Ще се потопим в темата за есенно-зимната грижа, която всъщност е ключов елемент в технологията Акрамет вече повече от 15 години. И така, основният въпрос е, защо този период е толкова критичен? Отговорът е доста по-дълбок от простото да преживеят зимата. Тук става дума за това как растенията се каляват, как се подготвят за всички предизвикателства и как всъщност още през есента те залагат основите на бъдещата си реколта. Днес ще минем през 6 основни точки. Ще започнем с есенния стрес, после ще видим каква е естествената подготовка на растенията, след това ще разгледаме решението, което предлага технологията Акрамет и как тя води до по-силна устойчивост към болести и дори до една, повярвайте ми, доста неочаквана защита от вредители. Накрая ще обобщим всичко това, за да видим как се получава един наистина рентабилен и многопластов ефект. Добре, да започваме с първа точка – есенният стрес. Представете си картинката. Младите растения поникват, когато е все още сравнително топло, има влага, условията са общо взето добри. Но това спокойствие е много кратко. Температурите започват да падат, условията стават все по-неблагоприятни и растенията трябва да се адаптират, и то светкавично. И тук стигаме до нещо наистина удивително – естествената подготовка на растенията. Знаете ли, те имат един вграден, естествен механизъм, с който сякаш предвиждат времето. Усещат промените в атмосферното налягане и това им действа като система за ранно предупреждение, че идва студ. И щом получат този сигнал, се задейства една невероятна 4-степенна програма за подготовка. Първо е предвиждането. После растението започва усилено да изтегля ключови елементи от почвата. Това пък води до активен синтез на захари, които сгъстяват клетъчния сок. А крайният резултат? Един вид естествен антифриз, който сваля точката на замръзване и пази клетките от образуването на смъртоносни ледени кристали. Гениално, нали? А кои са тези ключови елементи, които растенията търсят с пълна сила? Говорим за нитрати, фосфор, манган, цинк и молибден. Всеки един от тях играе абсолютно незаменима роля в тази подготовка за зимата. Обаче, тук стигаме до един много важен момент. Целият този брилянтен механизъм за защита зависи от две неща. Дали тези хранителни елементи ги има в почвата и какво е нейното pH. Ако дори едно от тези две условия не е изпълнено, цялата система се пропуква и растението остава уязвимо. Точно за това е толкова критично да се осигурят тези неща предварително. Както се казва и в изходния материал, винаги се изискват прословутите 3 кг активен азот още преди основното торене, плюс добри запаси от фосфор и калий. Това е фундаментът, без който нищо друго не може да се построи. И това съвсем естествено ни води до третата точка – решението, което се крие в технологията Акрамет. Идеята й не е да замести природата, в никакъв случай, а да й подаде ръка, да подпомогне и да усили точно тези естествени защитни механизми, за които си говорихме току-що. Ключовият инструмент тук се нарича Акрамет Classic и е много важно да се разбере, че това не е просто листен тор. Не. Това е имуномодулатор, който е вграден в листен тор. С други думи, действието му е двойно. Хем храни растението, хем стимулира и подсилва собствената му имунна система. И като казваме, че храни, не се шегуваме. Акрамет Classic съдържа един истински коктейл от цели 18 хранителни елемента. Всички те са от огромно значение както за общото развитие, така и за правилната работа на имунната система. Сега преминаваме към нещо, което звучи сложно – индуцирана устойчивост към болести, но всъщност е революционно. Тук не става дума просто за превенция. Технологията стимулира имунитета на растението до такава степен, че то развива реален лечебен ефект срещу повечето основни болести, и то разчитайки единствено на собствените си сили. Може би единственото изключение, което все още е по-сериозен проблем, е жълтата ръжда, но дори и тук има решение. Когато се комбинират имуномодулация и фунгицид, борбата с нея става в пъти по-лесна, по-ефективна и, което също е важно,
по-евтина. И тук е може би един от най-важните изводи от цялата тема. Появата на болести, особено есенно време, не е просто лош късмет. Тя е ясен сигнал за проблем, за дисбаланс на хранителните елементи или в почвата, или в самото растение. А това много често е свързано и с неподходящо pH. А сега се пригответе за един от най-изненадващите аспекти на технологията – неочакваната защита срещу неприятели. Ефекта на Акрамет се оказва, че се простира далеч отвъд болестите и храненето. Първо, да видим как работи в комбинация с инсектицидите. Резултатите са, меко казано, впечатляващи. Вижте. Един стандартен системен инсектицид дава защита за около 10 до 4 дни. Когато обаче се комбинира с Акрамет Classic, този период скача на повече от 30 дни. Това означава много по-дълъг и ефективен контрол над житните мухи, листните въшки и цикадите. Но изненадите не свършват до тук. Оказва се, че този имуномодулиращ ефект засяга и неприятели, за които абсолютно никой не е предполагал, че може да бъде повлиян по този начин. Говорим за мишки и за голи охлюви. Да, правилно чухте. Звучи почти невероятно, но е факт. Растенията, третирани по тази технология, стават непривлекателни и дори опасни за тези неприятели. Въпросът, разбира се, е как е възможно това? Ами, механизмът е страшно интересен. Силната имунна система на растението започва да произвежда едни специфични вещества, наречени инхибитори. Тези инхибитори блокират работата на ключови храносмилателни ензими, като пепсин и трипсин. И тъй като тези ензими са много сходни при насекомите, мекотелите като охлювите и бозайниците като мишките, ефектът е налице и при трите групи. Храносмилването им просто спира и те загиват. И така, като теглим чертата на края, стигаме до обобщението – многопластов и рентабилен ефект. Технологията Акрамет не дава само едно предимство. Тя осигурява цял пакет от ползи – от по-добра подготовка за зимата и хранене до защита от болести и дори от неприятели, които не сме очаквали. Или, както е казано в изходния текст, и мисля, че това го обобщава перфектно, Акрамет, като комбинацият листен тор и имуномодулатор, има многопластов ефект и е изключително рентабилен като крайен резултат. Ползите просто многократно надхвърлят първоначалната инвестиция. И на финала завършваме с един въпрос за размисъл. След като видяхме как можем да работим заедно с природата, а не срещу нея, не е ли време да се запитаме, готови ли сме да преосмислим есенната грижа и да я превърнем от рутина в истински стратегически инструмент, с който да отключим пълния потенциал на реколтата си?